Има нужда от всичко на този свят, даже от моите думи и стрити. Има нужда от зима, за да заспят семената, които ще ни заситят. Има нужда от страх, който да победим. Има нужда от жило, за да капе медът върху хляба. От обида, за да можем да простим. Има нужда от всичко, което забравям, че трябва. Има нужда от буря, за да извие дъга своята скоба, която усмивка рисува. Има нужда от белег, зашита тъга, за да може човек да се излекува. Има нужда от мрак за добра светлина, от непразнична проза за стихотворение, от умора тежаща, за да дойде съня, и от Юда за възкресение.